Това не е естествено образование. В камънаците ли? Да, брат, виж. Е, това не ли е от това, бе? В едно време има вулкан тук. Не, бе, маняк, това са сгради и постройки. Къде, бе? Не виждаш ли всичкото? И онова там, виж, това е стена. Какво говорим? Тук е имало постройки. Говорим за камъни. Да. И с вековете са се срутили. Мислиш ли? Да. И това са камъните. Това е вярно, така ли? И така ми изглежда. Защото виж, тук няма камъни, маняк. По средата няма ни един камък. Там има някакво завой, че там няма. Ама там е, има още постройки. Ама нищо не се е запазило. Да, само камъка останал. Е? Ще търсим ли злато? Не, няма на мене. Ще ходим ли да търсим злато? Да. Тук е минал римски път. Слушам те. Много е красиво, ама тук вижте дълбок сняг. И нагоре ще, всичко ще е само сняг. Тя е включена от тралвата. В началото на нашия половин час не мога да включа. Ама вече да се разбирам.
така на всяка. Едно време тук наше път. Здравейте, здравейте! Гледам, че се забавлявате! Да. Супер! Ние не знаем къде точно се намираме. Ярепковица. Ярепковица, тука ли е? Да. А къде са къщите старите? Да, да. Аз съм слушал много за това Ярепковица. Да, да. Аха. Вие от Ковачевци ли сте? Диканя, Дрен, Яхино. И тук обикаляте с джипките всичко. Да. Браво. А тук догоре като стигнеш? Догоре като стигнеш има горе, но знам. И се пускаш пак на подобно? Може и натам да се минете. И оттам сте право Ярепковица. А, аз бих я видял тая Ярепковица. Защото само слушам за това място. Нека ти пичуя сам. Години. Пазете се оттам да не изпусна спирачките. На джипа ли? Той се спуска, добре, че не тръгнах. Да. Йо! Very nice! Как мина? Добре, а това не е толкова зло. Верно? Да, бе, заваряш му само. Виж, втора, заваряш и газ нагоре. Така ли да направя? Да. Втора, втора. Аз на втора тръгвам, да.
Very nice, very nice. Супер беше. Малко хлъзгаво, бих казал. Тук вече има сняг. Тук пак стигаме на същото. Просто много високо се качваме. Това са над 2000 метра. Вие вижте рила къде ни е на нивото. Това е 2000 метра и нещо, маняк. Яровски купен 223. Гледай го е там. Много сме високо. Днеска в София 21 градуса. Ние тук сме на сняг. Тук е 15 градуса. Ма е много, много красиво. И ще трябва да обръщаме и така.
и да си ходим към ниското село. Или към Чуйпетово. Но по-скоро към онова изоставеното село. Това е една снимка да штракна. Е, аз ако искаш ти пратя това. А, после. Ти е чутото, да? Да. Майстора ми е звънял за колата, това не е хубаво. Audi owner problems. Я ми чук ти на мен една, ете. На Снежец? Да, бе. Тука бич има еляк. Сега трябва сме към Ярово. Да. Ярово.
Сега имаме два избора. Имаме два избора. Единият е да тръгнем към Чуи Петлово. Където има какво? Нищо. Така. Това е, фактически представете си Витоша. Това е Витоша 100 маршрута. И между Чуи Петлово и Ярлово няма път. Да, 8-9 км е пътя и няма път. И ако искаш да стигнеш от Ярлово до Чуи Петлово, трябва да обиколиш цяла Витоша през Перник. А тук има шорткът към Чуи Петлово. И там е готино. Има ракички, има някакви баирчета. Другата опция е Ярловски купен. Е, на там караме, докато не стигнем сняг. Ба, съм за сняг. И... горе на върха не може ли се добутаме? Трудно. Трудно, ако успеем, супер. Тук се забихме в някакъв път. А нагоре какво има? Не знам. Ако искате да проверим или? Няма. Защото виж, тук май продължава някакъв път. Няма трасето за мотори, ще е пълно с такива клони и дървета. И ще отида цял ден за 1 км баирите. Еми добре? Няма смисъл. Айде обръщаме.
чакай! Яла! Пойма надолу. Тук има един много як заслон. Където можем да седнем да ядем. Къде? Има много як заслон, заслон с Милю. И след това, ако искате, той е много близо. Не, да. По спомен. Да хапнем, защото след това мисля, че става много хардкор, момчета. Къде? Не е хижа. Аз нося шоколад и ядки. Ще ви дам. Имам. Не малко. Нагоре черни връх, няма нищо. Има 12. Защото сега ще стане тегъл, да знаете.
чакай! Вим. Ние там изпуснахме някаква маркировка. Аз чува дали това не е към Черни върха, онова там да беше към Яровски купен. Ма дайте да видим.
нали от тук дойдохме? Не от тук дойдохме, не? Не сме натам. Okay. Натам сме, откъде сме дошли. Ма дай да покараме натам да видим какво има. Е, там дете дошли някъде трябва да се откъде по-рано, ли? Сега ще ти кажа. Да. Трябва е наляво да завием. Ние сме го подминали. Ма дай тука покараме и ще се върнем после. Знаем, че това е кръстопътя, по който сме. Да видим какво има натам. Тука, да, не сме на тука, на там сме, а ние сме го подминали, стигнали сме до къде трябва. Аз тука исках да ви доведа. Да, и сега гледай, там има жипка, мипка.
Степенка си е друго. Това е предлагам, виж да вади сечи, има. А? А, да тук хижи, миши, няма някъде на а? Хижа, няма такива работи. Има само мечки тук. А,